Добър ден! Вие сте с ДКФ, така нареченото детско комедийно филмче. В главните роли Иван Димитров Недев и Димитър Иванов Караманлиев. Иване, какво мислиш? Да започваме ли? Да започваме. Това е Иван Димитров Недев. Аз? Кой бях аз? Димитър Иванов Караманлиев. Аз съм Димитър Пеш Караманлиев. Иванов бе! Иванчо Караманлиев. Извиня. Димитър Иванов Караманлиев. Да. Димитър Иванов Караманлиев. Или с други думи, аз съм Аз съм тя. Понеже е ден на земята, смятаме да направим нещо добро за земята. Всъщност, извинете, вчера беше ден на земята. Митко, не сме на пауза. Снимаме. Добър ден! Вие сте с извънредни новини на Коч ТВ. Днес, за съжаление, някакъв селандур гръмнал кола. Доколкото да ми казват по тази социалка, остава много връчително. Следващите новини ще ги продължим с нашият колега. Трай! Такива убити! Смърт! Анархия! Разруха! Ще продължим с следващите новини от село Надежда. Каква надежда, бе? Няма никаква надежда! Само анархия! И сега продължаваме към аварийните новини на Коч ТВ. То ни съобщиха, че дядо Гошо бил се напил, качил на изтребител, качил се, не знаел как да кара и хоп, разбил се на връх Еверест. Това е днешните новини. Продължаваме с господин Параванов. Господин Параванов пинал водка Аляска, 3 водки. Напил се, отишъл си в колата, шофирал, хоп, катастрофа. Отишъл на летището. След това скачил на самолета и хоп, разбил се. Има опасност за живота, въпреки че е мъртъв, но погребението ще бъде на 20 април 1956 година. Извинете, ако стана някакво объркване. Сега, следваме един господин, той още не е видял. Ще го попитаме за някакъв коментар да изкаже относно катастрофата с Параванов. Господине, извинете, господине, вие. Господине, извинете. Извинете. Не. Извинете, господине. Добре, мразя това. Господин, можете да разкажете някакъв коментар относно катастрофата с Параванов? Какво? Що е Параванов? Приятел? Не! Така ми сте дядо! Когато се видите! Как може да ви? Чакайте! Господин, нека да се споразумеем! Чакайте! Господин, нека да се споразумеем! Хайде, господин! Какво има? Катастрофира! Да влезем да запалим една къщица! Господине! Не, мисля, че не. Не знам. Ние в момента го излучваме.
Ти слушаш какво? Ай, случва! Младежо! Но, господа! О, гледайте! Ай, отидете в затвора за това! Но! Не, трябва да те струва повече от вас! Какво ще направите с тази пръчица, това зволя! Майната ви, господе! Абе, я хора да... Абе, кое са лапсове? Ау! Just, oh man, the fuck! Смяна да видите! Още! Нападаме! Страхливец! Завършват новините по Коч ТВ. Пауза. Ти в момента как си бил много. Този... Как... Успях да му избягам. Мет сме в реклами по Коч ТВ. Кролена пичака ми! Не знам. Ето какво ще ви. Трябва да ми помогнете. Еho! Линейка! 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 Ах ти доле бълкук! Как ме пусти? Здравейте, вие сте слото 647. Тези, които се направили залозите до 18 часа, могат да спечелят, да играят, т.е. до големия джакпот 10 стотинки. Не играхме! Какво е за Днешните късметлийски числа са числото номер 3, числото номер 12, числото 1. Тоше! Аз мачи спечеля, човек! Оле! Дай! Следващото късметлийско число е 366. Дай! Това го имаме! Абе, Георги! Стоя да не са променил билетче. Тоше! Ти не си печелил нищо през целия си живот. Ама никакъв късмет нямаш, човек! Как можеш да печелиш това? Следващото късметлийско число е 20. Дай, това го имам и последното къде го последното! Последното късметлийско число е 5. Абе, Георги! Аз маче спечелих, бе! Какво каза? Той би спечелил. Честито на всички късметлии. Алелуя, хора! Това е края на клипа. Следващия втория клип сме направили, най-вероятно. Вече. Дълга история, няма ви разказвам. И до следващия път, пичове. Запомнете дядото. Този дядо е безмилостен! Не ви се иска да го слушате. Ох, малка майче му се отървах. Yeah!